Кой е Васил Левски? Имало ли е наистина предателство и каква е връзката му с тайните общества? Днес един изключително специален гост за един изключително специален епизод. Господин Иван Тренев, здравейте и добре дошли в изследователи на реалността. Здравейте и благодаря за поканата. Аз ви благодаря. И ми се иска да започнем от самото начало. Кой е Василевски? Какво изобщо ние си представяме за тази личност и докъде сме я докарали? Аз мисля, че в момента българите имат най-голяма нужда да разберат кой е Василевски. 150 години от неговото безсмъртие, от неговото обесване, от неговата екзекуция, по-правилно да се каже. 150 години ние се отдалечаваме вместо да се приближим до него развяваме някакви знамена, даже по-често вече виждам, че и чужди знамена се развяват тук на територията на България. А, може би сме гузни, или поне една част от а, хората, защото а, заветите, които той е оставил, някак си се преиначиха или пък а, дори бяха сложни под прахта. Това не са клишета. Казвам го, за да може да помислим и затова идвам и тук, защото младата аудитория, която ще гледа, много бих искал да се позаинтересува и тя да почне да търси кой е Левски. Левски не е в 6 милиона българи и 6 милиона души, които по различен начин ще бъдат представени според нашата интерпретация. Левски е един, истината е една, но тя има много аспекти. Разбира се, за да стигнем до най-близката до най-близко до истината ние трябва и да бъдем морални, образовани и чисти пред съвестта си. Това, което днес обаче виждаме е, че има една дегероизация умишлена, деидеализация на светините, на нашите икони, които са всъщност стълба на нашата държава днес, на нашата нация. Отиват си, идват си разни такива правителства, но българите ще останат. Аз това го вярвам. Ние сме в основата на човешката цивилизация. И за това позволете ми да кажа някои думи за Левски. Разбира се. Да Ще започна с а, най- една, един цитат от италянско-армейския учен Жорж Норижан, който дълги години изследва българската история, непознат в момента. А, той казва нещо велико най-блестящият камък върху гърлицата на българската и европейска национална гордост за Васил Левски. А, няма по-добро описание, може би, от чужденец, който живее в България, а, който оценил а, качествата на Левски. Все повече са опитите да се смазва Левски и затова аз бих искал да кажа няколко факта за Васил Левски и българите да се опитаме да го да почнем да разсъждаваме къде е нашето място днес в света. Васил Левски е създателят на най-съвършенната в новото време революционна организация, тайна организация от над 2500 комитет в цялата цялото землище на България и извън него този мъж осъзнава, че само отвътре, превземайки Османската империя, може да се а, създаде една мрежа, като паежина, mm -hmm. която да оплете империята и ние сами, и разбира се, той а, не е смятал, че е така, ще се освободим от нищото, чрез евентуална помощ от велики сили да се съсипе а, основата на тази деспотско-тиранска система, и да се създаде нова държава. Това нещо е било много просто. Той създава първата конституция в съвременната България. Това е наредата на работниците за освобождението на българите. По тази конституция всъщност по-късно е създадена и Република Турция. Това по органичния устав на Васиолевски, който е предаден от самият Димитър Рашев, доведения син на Христо Ботев, и я предаде лично през 1919 година на Мустафа Кемалът Татюрк в България, в София. Не случайно Мустафа Кемал по-късно държи върху бюрото си снимка на Васил Левски. И когато говорим за Васил Левски, ние няма как да го разберем напълно, ако а, ние слушаме от интернета някакви Хореца, които твърдят, че е обесен или не, и така нататък. Ние трябва да четем истинския Василевския, това е неговото слово, писмата му. Имаме Пак, ли достъп сега до тях, или? Ми, не до всичките. Няма. Издадаха една книжка българска история, който иска да си я купи. я, 30 писма Там на. Там са истински, не са преправени. Не са преправени оригиналните 30, обаче 30. Той има над 200. Mm -hmm. Къде са другите писма? Защо избрани писма? А, разбира се, в близкото минало има книги, които могат да се намерят и съветвам хората да ги прочитат. Тогава могат да осмислят за какъв интелект и за какъв ум става въпрос. Защото Васил Левски, който се казва Васил Кунчев, преди да стане Васил Лъвски а, в а, легията на Георги Стойков-Раковски, той е бил високо образован а, мъж, който е изучил всички аврамови религии, които той описва в един негов труд, който може да служи днес и служи на редица свещенослужители за докторската им диссертация а, относно религиите. А именно това е така наречената тетрадка на Левски, която той на 17 годишна възраст а, описва разликата и същевременно а, еднаквоста върху всяка една от тези религии. И той стига до извода, че първото монотеистично учение се заражда тук в България. Нещо, което и до днес ние българите не знаем. Какво е християнство, какво е мисулманство, какво е а, тангризъм, ако искате mm. и така нататък. След като той е образован, след като той завършва, а, говори над пет езика а, чужди, а, този мъж е изпратен в цари град от български революционери в едно тайно общество, наречено Ориент или преведено Исток. Това тайно общество е по-известно като зидарско общество на свободните зидари. Там е прият първото му посвещение като масон mm -hmm. или зидар. Изпратен е в Италия и в Англия. Забележете, в кралската част на колекция днес на Англия, на кралицата, вече покойница, в Уестминстърското аббатство има снимка на Левски. Неизвестна снимка на Василевски. Той е посрещна с най-големи почести там. А... <съща> Защо днес нашите историци не пожелаят да отидат да направят възможното, държавата да направи възможното да се изисква този а, нали, материал и да се разбере какво точно е правил Левски. Аз имам информация, ще разкажа. Трябва е да се за. Купат пари за един а, вапор кораб а, за, и да, да се закупи кораб, изняйте, а, с който от Истанбул до Одеса да се пътува и обратно, и този кораб, под прикритие от български рацонери и османски а, разбира се, представители, на които са били в ложата, да се събират пари за оръжие. Това нещо не се случва поради пак предателство а, от чужда страна. Обаче, Левски отива в легията на Раковски. А, тази легия, която и до днес а, се разправят какви ли не бивалици, че били едва ли не някакви селянчета, а, необразовани и прочие. прочие. Нищо подобно. 6 души или 7 мъже, той е обрабо... ограмотил Георги Стойков Раковски във военно дело на френски, на латински, как да се обличат, как да яздат, фехтовка и така нататък. И там Васил Лъвски се проявява, но забележете, той не става Лъвски от а, а, това, че е прескочил 6 метра ров, което е истина. Това го прави и първият рекордиор на дълъг скок преди Олимпийците през 1992, ако не се върва първата mm -hmm. Олимпиада в Гърция. Васил Левски става Лъвски, защото това е първият революционер в света, който сам се извязва униформа. И на снимката му с пушката, вие ще видите двата лъва, които той прави. Той сам се нарича лъвски. Ето ви още едно ново нещо за Левски, което не се знае. Тоест, а, първият, който създава своя униформа и школа от бойци. Раковски, за съжаление, е умъртвен по-късно, убите, умирайки от уж туберкулоза, но той е отровен. Левски започва от 67 година една мащабна организация, вече образован. Срещнал се с представители в Западна Европа. Един въпрос имам е... да. в скоба, свързано с това. По това време, когато той е посветен, възлага ли му се специална мисия, която само той знае? Да, разбира се. Това е една от мисиите. Да отиде да се срещне с представители на Алфред Нобел. Алфред Нобел, който през това време добива не в Баку, един от най-големите богаташи на 19 век, човекът, който е, са, заради когото е създадена Нобелата награда, е, той завещава цялото си богатство по-късно на бедни хора, които ще се занимават с наука, защото той съжалява за това, че е създал динамита като е, нали, средство за зривяване, тъй като mm -hmm. по-късно това пък е в основата на по войни. Левски се среща с този представител, там заболява, малко известно е, че там го оперират, едната операция, а, как са го оперирали, <съща> никой не знае, но той се спасява, успява да дойде. Има снимка неизвестна, точно след неговото а, пребиваване в Италия, където Левски е заснет много отслабнал заради болестта, а, но самия Левски... А, тази снимка ще я ви, ще видим след малко. За съжаление оригиналът с подписа му Васил Кунчев а, изчезна преди няколко години. Беше дарена на един музей. А, това тайно общество, което а, той е посветен Ориент, а, от него а, Левски е препратен в така нареченото дружество на приятелите, което създава Георги Стойков Раковски като комитет, или така наречената тайната дружина на верните приятели. Това също е масонско общество, промасонско, т.е. създадено от масони, като Георги Стойков Раковски, участват вътре а, матей Първообърженски Миткалто и други българи. Едната част са от братството, другата не са. Каква И, е ме задачата? Задачата е освобождение на България. Mm. А, тогава през 19, 18, 17 век, най-вече а, 18-19, масонство е играло основна роля като а, сдружение за реформиране на деспотско-тиранските системи. Примерно Австрийската империя, Английската империя, Османската империя, дори Руската империя. Целта е било премахването и създаването на републики. Всички се питат как Левски първи говори за република? Как Левски единствено говори за република, като само в Сан да, Марино има? му хрумва. Ами той не му е, е хрумва просто така. Той е имал цялата, целият инструментариум на тогавашното масонство, с което той е разполагал. А, той създава всъщност своите комитети точно по тази масонска организация. Вътре самата структура на комитетите е а, копие hmm. на масонската а, ложа. Има си касиер, ковчежник, оратор, а, така нататък. А, така нататък а, има някои неща, които са за, за друго предаване. И а, когато се сравнат, защото там може свободно да се направи такава и книга се а, беше написана за а, точно а, ложата и е, комитета на резки, се сравняват всичките структури вътре, които са едни и същи. <laughs> и ковчежник и така нататък, както в масонството. Но, след като той разполага с този цели инструментариум, информация, той е знаел какво се случва примерно в а, Тибет и след два дни той е имал информацията, да. вече пристигнала в България. За каква организация, за каква тайно общество, за каква а, структура на мисълта, визионерство. А днес какво става в ученците се изписва, че той е някакъв селски водач, дори с а, последните... А, че той бил съден като организатор на втора класа ръка хора. Някакви селяни там. А, едва ли не неграмотни. Че той бил съден като разбойник. Разбойник, който бил някакво момче. Втора класа. Той не бил съден като предводач, водач на революционна организация от световно ниво, която е срещу цялата Османска империя, което е истината, mm -hmm. за което го съдат всъщност. Той не е осъден. И за това ви го казвам, за да може да се помисли на младите българи, които днес четат, които търсят истината, но нямат какво и как да я намерят, защото тя е пълна с дезинформация. Позволете ми много набързо да покажа, тъй като някой ще каже Абелевски не е масон. Ето, част от какво протокола имаме? в да. а, а, Османския протокол, който е останал в България за щастие и разбрахме какво се случва днес в а, на, на процеса. Питат го какво прави Васил Олевски през 1868, примерно. И той казва защото когато ме извикаха най-напред в Централния комитет, от всеки край имаше по един човек. За да не се познават едни други, те си поставяха маска на лицето, както в е, Сдружението на президарите. Маскираните хора бяха от различни краища, затова когато ме виждаха там, когато аз отида в комисията, лицето ми беше открито по същия начин. Когато се приема един брат в масонството, пред вратата, дали ще му се отвори, както е ритуала. Uh, всички останали са с, с uh, маски, само Левски е, или човека, който Човек, ще трябва който... да бъде прият, е, да. е без маска. Тия маскираните хора ще гласуват за избраните за избиране на 6 члена. Точно по същия начин се гласува и в приемането на даден кандидат за брат, които да образуват комитетския съвет. Имената им обаче не зная поради това, че те бяха тайни. Тия шест души избраха един тайн председател и името на председателя не знаят. Тук разбира се накрая Васил Олески абсолютно казва истината, <съща> за което всъщност той си признава без да лъже, че той е част от свободното зидарство. Този Кодиран текст е разбран само от хората, които са членове в комисията, която го съдят, а, които са масони, като, примерно, Шакир Бей, османският турчен Шакир mm -hmm. Бей, който е масон. А, Иван Чухаджи Пенчович, който също е масон и който си слага присъдата върху Васил Левски, който е гарант на Васил Левски в масонство. Ето, тук е голямото предателство. Иван Чухаджи Пенчович е трябвало да спаси Левски, защото в а, в а, конституцията на свободните зидари, на братята, всички различни, всички равни. един за всички, всички за един. Да. И а, братят, от, братът отговаря с живота си за другия брат. За другия. И когато Лески е задал този, за това му задават въпроса, а той отговаря кодирано, тъй като другите османски членове и българи, които са в а, съда, не са масони. Тоест, е това, това се случва да на публично място, за да може. Това е Софийската комисия, когато го съдат и за последен път се е, решава, да. че той ще бъде обесен. Е той казва месец. тези думи. Той казва, това може да се провери. Целият протокол е разсекретен. Има го в книгата Левски пред съда на портата. Мисля, че 2010-та е излезе една много дебела, зелена книга. Защо казвам, че Левски е масон, не за да прокламирам масонство? Защото тогава ще разберем истината за Васил Левски. Тъй като той не може да бъде разбран, защото до голяма част в съкранен момент и в а, житейски момент, в осмисленето на това, кой е левски, влияе самото масонство. Mm -hmm. Тъй като в масонството не може човек да стане масон, ако той не е първо вярващ. Пред ритуала, започването на ритуала на всяка една ложа, има Библия, Коран и Талмут, според а, зависимост на вярата и религията. Няма как масон да бъде прият за масон, т.е. кандидат да бъде прият за масон, ако той не е вярващ. Казвам го и защото това е връзката, и ключа на Левски тези 12 години, които той проповядва. И най-вече от 1967 година до 72-5 години и 6, той да не бъде хванат. Ето Погато... там, е, там е загадката, да, извинявам, Но че точно е прекъсил. така, е загадката. Всички питат как той е успял да минава през цялата ами да държава, криел се е в... В момента се разправят какви ли не бивалици, че османската полиция била неграмотна, че били някакви там а, с потури и така нататък. Нищо е истината? Подобна. Истината е една. Османската полиция е била много сериозно създадена, след като най-вече идват така наречения а, черен комитет или черния кабинет, създаден от Великия Везир, а, когато се а, викат най-сериозните шпиони от Америка, от Западна Европа, хора, които създават тайни организации, да обучат агенти от Османската империя, между които са били българи, турци, евреи, немци, английци, бъ... англичани, бългийци, французи, всякакви, които са говорили по 5-6 езика, които се внедряват в комитетите на Васиолески, които се внедряват между читалищата, които също са промасонско сдружение, с които на просветна цел, а отвътре революционна организация. И когато те се внедряват, Лески разбира това точно по тази линия масонската. И когато а, се създава Черния кабинет, само ще отворя една скоба, това е Османското ЦРУ, изключително сериозна организация. Изключителни мъже са работили там. Там се приемат и трима българи. А, Манол Иванов, доктор Миркович и Теофан Райнов, най-великият български шпионин. Това е претечата на Джеймс Бонд, който е историческа личност с името Душко Попов, българин също. И този мъж Теофан Райнов с доктор Миркович и доктор Манов Иванов, адвокат Манол Иванов, стават проформа османски шпиони. Те издействат парите, 3000 златни франка, което е било милиони за тогава. С част от парите от Османската империя за преследване на Васил Левски и съсипване на комитетите. Манол Иванов и, Иван, и Телфан Райнов дават пари на Васил Лески за създаване на първите три обиколки и първите комитети от 1969 година до 1972 година. С османските пари създават комитетите. Същите те, пак по масонска линия, дават пари на вестник, за създаване на вестник Дунавска зора, който е трибуната срещу Османската империя и всички новости, които идват от Европа. А, това също е било цяло състояние, почти mm -hmm. за тогава да се създаде този вестник. По тази линия османското ЦРУ, е поради това, че са били внедрени вътре масонски организации, т.е. представителите масоните, доктор Миркович, Талфан Райнов, Манов Иванов и османските полицаи, немски полицаи, които са били също масони, те mm -hmm. са давали възможност Васил Лески да преминава свободно границите. Защото. А те са били съгласни, че идва времето за освобождаване. Uh, не само за освобождане, те са работили за реформиране на всички системи. Mm -hmm. Ние не трябва да разглеждаме Васил, uh, от, uh, да Васил Левски отделно от Италия и Гарибалди имаци, си. Не трябва да uh, разглеждаме Васил Левски отделно от 1775-та, когато се казва дайте ми хляб или куршум свобода или смърт. И първия, който казва това нещо и се извязва на знаме uh, политика, американския политик uh, в момента ми скочи, но ще се върнем към него. А, заради когато по-късно от Америка идва през Англия, Италия и в България този девиз, и Раковски го извязва и казва Свобода или е смърт. Mm -hmm. Защото тогава масонът Патрик Хенри се обявява срещу англосаксонското господство, срещу а, тиранията, която идва в а, създадените щати в Америка, които са искали да бъдат а, свободни равноправни, там да няма убийства, унищожаване на индианци и така нататък. За съжаление и той е убит от предателство. Но по тази линия, когато се създава Османското царство, Салтана иска да бъде хванат лески. Вътре се внедряват полицаи, които са били масони. Да. И тези масони от страна на турците, турски масони, български, арменски и така нататък, са помагали на организацията на Левски. И тук е момента с новите документи, за които се твърдеше, че Васил Левски е предаден, а, или пък, т.е. изнявайте, не е предаден, а пък те го били раз, а, а, конспирирали една година по-рано. Да, то, османската полиция е знаела за комитетите в Ловеч. Но защо те е, са държали писмата една година? Знаели са, че Левски отиват там? Защо не са го хванали още по-рано? Година по-рано. А са могли? Могли са, защото представителите на масоните от османската полиция са работили с самия Васил Левски. Те взимат писмата, документите, знаят какво се случва и казват на обикновените полицаи, които го преследват. Тук няма да пипаш. Там няма да пипаш. Ето. ето това е връзката. И а, разбира се, Левски е гениален стратег, защото така или иначе а, той е бил винаги с 10 крачки напред, тъй като а, граф Игнатьев задава на Любен Каравелов а, още при създанието на БРЦК да се вкарат руски агенти а, от Руската империя, които да следат за а, а, така нареченото революционно настроение в България. Граф Игнатьев не е искал да има революционна организация. Uh, така, каквато е създал Левски, над 2000 комитета. Това са над 25 000 обучени мъже и жени. Най-вече мъже, които са могли да се бият, да се uh, да говорят няколко езика, uh, шпиони, uh, той въвежда... Специализирани, така че Специализирани, да се слушат той въвежда прекрасно брат. Старото бойно изкуство на българите с тоягата Бо. Той идва от българите, Бо тоягата. Uh, това, което по-късно китайците ще го вземат, ще го превърнат в uh, кунг -фу, фу, корейците, индийци и така нататък ще съдат различните деноминации на бойни изкуства, като айкидо, карате и така нататък. Васил Лески е първият, който вежда халките като спорт, защото той във война го създа първата физкултурна школа. Фи, първото физическото на училище. Затова и Васил Левски спортната академия. <laughs> Ама много от спортистите да го знаят. Защо той се казва? Не, защото е Левски. <laughs> защото той се дава първата спортно дружество. Халки, гимнастически, mm -hmm. успоредка, бой с тояги, езда, фехтовка. И когато график Игнатьев използва Любен Каравелов и внедрява Димитър Общи, внедрява ам, Панайот Хитов, който, за съжаление, от несъзнателна компетентност почва да предава Васил Левски чрез Димитър Общи. И първият потенциален предател на Васил Левски от ТТВ, Станил Хаджи, Станил Врабевски, стария, който ще видим на снимката, те започват голямата дестабилизация и унищожаване на Левски. Това се случва в 1872, когато а, Хаджи Станил Врабевски в Тетавен казва на Димитър Общи вземи 10 000 а, такива а, пари от а, Османската поща, оберия и си свърши работата като си мъж. Пак тогава ми донеси и на мен, ако искаш. За това нещо свидетелства самия Тоне Крайчов, който е член на комитета в Тетевен, и, който издава по-късно освобождението от своите диарбекирски дневници и спомени. А, и когато хващат Левски, аз а, а, мога ли да го прочитах? Разбира се. Първо хващат Димитър Общи, разбира се. След като се проваля диарбекирската Рабаконашкия обир, а, Васил Левски а, е предупредил преди това Станил врабески и Димитър Общи, че в никакъв случай не трябва да се правят обири. В никакъв случай не трябва да се правят такива просташки грабежи. Ние не сме mm -hmm. дошли да блудстваме и да бием. Ние искаме да има равноправие. Това, което Лески иска. Но поради а, това, че Димитър Общи е страдал от някакво щеславие, а, той а, решава да измести Левски, дори се представя за Васил Левски много пъти, биеле, прибивале, прибива -ле, убива един свещенослужител малко по-рано преди да заловят Левски, за което самия Васил Левски а, е искал да издаде, издава е смъртна присъда на самия Димитър Общи. И ето какво става, хващат ги а, и вече пътуват самия Станил Врабевски с а, а, Димитър Общи и до тях, до тях, е Тоне Крайчов, който цитира на Искърът на Хана. Това е около Раба да. Димитър Общи, Хаджи Станил Врабевски и Поп, Анастас Поп Хинов. Стоят тримата в колата с Тоне Крайчов. Бай Хаджи, бай Атанас, е. какво ще правим ние сега? Като влязохме в клопката, Тоне Крайчов казва, тия му рекоха, брат е общи, множество хора ще казваш където си минал и на кой си проповядвал комитета. Ще, тогава като се съберат всичките ще се отвори въпрос, че само ние не сме, а цяла България, Тадано, нас, има, за нас да има спасение. Ще издаваш Левски и само Левски. И това правят. Един ден Димитър, Хаджи Станио и аз бяхме заедно, тук само ще цитирам и ще повторя думите на Тони Крайчов. Димитър каза, от среща искат пари и поискат 10 000 гроша от нас. Хаджи Станил му каза, толкова пари има, винаги има у мене, защото той е чурбаджия, бива изключително богат, милионер. Но ако ти си мъж, отиди и убери почтата от Орхане Рабаконак, нали, така наречена Рабаконашка афера. С Хаджи Станил Врабевски, а, и Димитър Общи предават Васил Резки на комитет а, пред съда. Заедно с още няколко души, които са а, един учител, а, който дори описва самия Васил Ревски, как изглежда пред него. А, а какви са мотивите на тях? Има ли от страх. Или те самите решават? Тези да ми... двамата, специално Хаджи Станил Врабевски и Димитър Общи, са страдали от това, кой да води бащата дружина. И те предават Левски. Защото пък Хаджи е, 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 Врабевски, веднага след като Левски е убит, след 2-3 години той е пуснат е, на свобода. Има го на една снимка как се е излегнал върху чантите си с е, пари и жълтици е, в е, затвора там в е, е, Анадола, е, пред затвора и с един костюм и с една пура. Mm -hmm. същия, който е бил в комитета в ТТВ и когато Левски е обесен тъй като от 65 души от четата която е на Димитър общи само трима или 4 не го предават Левски до края отказва да признава до края казва, че е сам забележете за каква доблест той се жертва жертва себе си в името на 600 комитета, които все още са запазени, над 600 комитета, тъй като 300 са разбити поради факта, че документите, които попадат в ръцете на Любен Каравелов и той ги, неговата жена ги предава на сръбското правителство, от яд. Просто от яд срещу Васиолески, тъй като тя е била срещу Васил а Сръбското правителство ги изтъргува на Османската империя. И там вече се разплита всичко, стигат до султана и той е обесен трябвало е Хаджи Иванчо, Хаджи Пенчович да, да, организира като богаташ и като представител на организацията, както и член на комитета, да организира едни бандити, така бабаити българи, които, че не само българи, могат и турци, и всякакви други, да освободат Василевски. Не са го освободили. Не а са. То, то... Той а, имало ли е възможност да. Имало е Иванчо Хипенчуви, защото той е бил а, богат. А Левски чрез някой друг? Имало е няколко опита да го спасат левски, много сериозни, обаче и а, всичките опити са били дезинформирани. На Железница, в планината, ще от тук от там. И накрая тайно го съпровождат в София и го обесат, защото тогава всички представители в Европа, Англия, Франция, Италия, Германия, Америка включително са идвали журналисти, са знаели за демонът на империята, както са го наричали демонът Джина. Uh, който е uh, пробил така дупка в Османската империя, тогава uh, Иваноч Качипенчович получава писмо от граф Игнатиев и казва, задължително да се приключи аферата Левски. Създават едно фалшиво писмо, което и до днес е изчезнало, uh, така омело в момента е изчезнало, от, uh, или по-скоро прикрито, uh, където пише, че Васил Левски сам си признава за убийство на някакъв мъж, и по тая линия те го убиват, за да могат да го убият. Тъй като според законите на Османската империя, той е трябвало да бъде заточен за някакъв период от години. Но за не е убит. Тази. Но не е убит. И това не е вярно. Васил Лески не е убил този мъж, Стойчо Гиргинов, 25 годишния мъж, защото те се познавали предварително. Той е бил а, запознат с плана на Левски да а, отиде в Чорбаджийската къща и да вземе тези пари, които са от комитета откраднати Стойчо вика и тогава един друг човек го убива. А, обаче отново с лъжесвидетелство свидетелство на няколко души, които са били от комитета, Васил Левски е предаден. А, и обесен. Но преди да бъде предаден, ако мога и това да кажа, ако имаме да, да, минути. А, Васил Левски, както казах, е създал най-сериозната организация. Никой, въпреки Преседането, въпреки че а, самата а, черен кабинет е знала и за масонството, т.е. те са работили против масонството, въпреки че има такава организация, Лески винаги е бил пет крачки на 5. И когато той отива в Ловеч, той отива в Ловеч, защото а, той трябва да събере комитетските документи и да отиде при а, самият а, Любен Карвел да се разправя вече лично с него. Но, когато той е на път през а, а, Пазимоз в Ловеч, а, османската полиция предполагала вече, че той ще бъде там и Къканиското ханче, когато те стъпват там, са знаели вече, че това е Левски. Не е вярно, че не са знаели. Защото на следващия ден още има преписка, че е заловен Левски. Как така за един ден Васил Лески ще бъде разпознат и ще Изо. каза той от Ловеч до Търнови, от Търнови до София, после, когато го водят с 350 души конница отряд. И желязна, железен рейс, както са го наричали, а, самата колес, така, кола, която го е пре, предвождала. Лески е хванат отзад а, чрез предателство, не е прескачал никакъв скок, а, той на него му падат потурите, които не е успял да върже, и а, той се спъва. Тези 15 души, които са го оградили около 5.30 сутринта, Това за спъването е истина. Истина е той. Просто му падат потурите. И те го награбват. А, имало е голям бой от четири души срещу него и един от а, тези зъбтиета, които е, полицайите го е, а, са се борили, го а, успява да му нареже цялата ръка. А пък а, преди да падне Васил Олески, а, той застрелва две заптиета, Едното а, е убито, другото е ранено, тежко. И <към> докато това, което е ранено също стреля по Левски в тълнината и му оцелва и лявото ухо, което а, засяда куршума. А, заради това е хванат. Ако не е бил прострелян, нямаше да бъде хванат. Не е имало такъв плет, както се разправя. А, веднага го обличат. Той е бил в много лошо състояние е, физическо. Се. Последните му думи са казали прощавайте на двамата, които са били пред него, пред Цветко, Никол Чоцятков. И Христосон е в латинеца. <към> как е заловен? А, не как е заловен, кой го предава. Предава го Величка Хашнова. Това е сестрата на Марин Пополканов, който по-късно става кмет на Ловеч, областен оправител, колийски, изключително богат. С парите на комитета е богат. Ага. Защото неговия баща, а, стария Пополкан заравя едни пари, които много по-късно ги намериха. Част от тях а, са в музея в Ловеч. А, тези пари комитетски те са ги използвали за себе си. А, Величка Хашнова обещава да предаде Васил Олевски един месец по-рано на Каймаканина, тъй като а, а, нейният не, не, брат а, Марин Пополканов, който по-късно става кмет, заедно с Пъшков а, двамата са били заловени и нейният не, баща, а, стария Популкан, в Конака и тогава този, който е представителя така наречения Каймаканин, той е нещо като областен управител, mm. казва, ако не кажеш кога дойде Левски, ще ги убия. И тя казва, защото когато Дочо Дулев през 1925 година отива в Ловеч, той се среща с един свещеник, който казва, аз изповядах предателя на Левски. Тя е жена. Но няма да кажа, защото а, <съм>, съм дал обед за мълчание. След смъртта ми ще отворите бележника ми. Този бележник yeah. изчезва след смъртта 56 му. 56-та година до Чудулев отново се вижда с един учител, който е говорил с надзорника на Васил Левски в, в, в София. И в Ловеч, и, който е работил надзорен да. българин. И българинът е казал, коя е предателката. А, величка Хашнова. Сестрата Яна на Величка, след освобождението, казва на своя мъж а, за предателството на сестра и Величка, която вече е починала. Тогава Марин Пополканов се заканва, че ще ги убие и двамата. Те веднага бягат в Нагара Ветово, където Днес това се намира до Варна или Бургас беше. Варна, мисля, че. И случайно изведнъж нейният мъж умира. Hmm. Дали не го е поръчал самия Марин Поплукан, в да. който е бил силен на деня? А понеже вървим вече доста смело към края на днешната ни среща. Имаме... Има нова неща, да. които трябва да се неща. Има нещо, което ви искате да кажете за гроба на Васиолевски. Да. Важно. Толкова е важно да знаем, къде е гроба. А, той се намира на църквата света Петка Ксам До днеска, Васил Левски, неговата, неговите кости от Таза надолу до пръс, пръс, пръстите му, стоят на втория етаж на църквата. А, то сега е вторият аж, тогава не е бил. Закопани. Горната му част е унищожена. След 1980 година, унищожена от, ще си позволя да го кажа, англо-съветски агенти, археолози, които работят и до днес такива представители за унищожаването на българската нация, за съсипването на памета на българите. Това е най-голямото предателство. Това няма как да бъде простено. Но все още с костите му стоят там, отидете под Сум. На 19 февруари, на 18 февруари, не само тогава, цяла година. Там има една плоча от синовете на Николай Хайтов, които поставиха с много голяма трудност а, за това, че доказаха, че гроб номер 95 е на Васил Иванов Кунчев Левски. Той е погребан, след като а, българската църква, общината, не пожелава да погребе Васил Левски и е висял 9 часа и са го замеряли разни такива циганчета, турчета, турчета, и дори българи. Един дядо минава и се изплюва пред него а, с бастун. 9 час. После е погребан в позоните гробище до парламент. И двамата велики мъже, Христо Хамбарков, Гъскът, а, Илия Лазаров, Джагаров, Ботев Четник, той доживява след освобождението, умира 11-та И а, Поп Кръстю, но не Кръстю, който е набеден, че е предал Леския, не го е предал, ами поп Кръстю, свещеника на света Параскева, успяват да упоят местната охрана за птиетата и да откопаят тялото на Лески, да го измият и да го погребат. Намерените копчета по тялото и пръстена на Васил Лески, който изчезна, доказват, че тези копчета са от 19 век бил е висок 1,74, колкото е бил висок Левски. Предният му зъб е бил щупен отляво. Главата му е била прекършена от обесването. И двата му пръсци, прасеца му, който е бил също пречупен, един е му прасец на левия крак, когато е бил хванат и не е заздравял. А до него е бил втория гроб на обезглавеното тяло, по-късно погребан три години от същите хора, на Георгий Бенковски. Главата на Бенковски по-късно е сложена в позорните гробища. Така, че двата скелета на двамата най-велики българи са унищожени в 80-те години. А Николай Хайтов се опита да докаже истината. Той е доказа и беше усмян от сегашни археолози, които са живи и се показват по телевизията. Още живи. А нека българите да знаят къде е гроба. Гроб номер 95, църквата света Петка Самарджийска. В София, под Цун. И до днеска неговите мощи стоят. Господин Иван Тренев, поклони благодаря.